възможност да го направят. Веднага към теб, за да видим кой и как разби леда. Видяхме български тъпън вече в ледените води на река Тунджа. Между другото, здравейте отново на те, Биляне, на всички зрители, които ни гледат. Калоферци и кръстаджиите вече минаха малкото мостче и идват към дълбоката част на Бента, където леда е разбит. Показахме ви преди малко, че той беше плътен слой. Влезе един човек с тъпани, още един като ледоразбивачи, можем да кажем, за да разбият леда, за да може да се изиграе традиционното хоро, за да се хвърли и кръста. Според поверията, наистина, ако замръзне водата и кръста, годината ще е здрава и плодородна. Ние сме, между другото, с Мария Цънцарова тук на самия бряг с така опит да се хвърлим преди кръстаджиите във водата. Здравей, Мария, миналата година ти беше тук. Добро утро, честито на празник на всички наши зрители. Да, аз бях тук и това място изглеждаше различно. Тази година наистина има много повече заряд сякаш в празника. Природата категорично е с калоферци и с мъжкото хоро. Тази добра поличба с леда, с снега, който виждаме, действително трябва да ни даде вяра, че ни чака една много хубава година. Дано да е така и е обединена година. Миналата година, между другото, си спомням, че ти ми се обади след хорото и ми каза, не отиде на хорото и то се разедини. Днес нещата се връщат по местата си. Мъжете вече са във водата, Антон Хикимян също влиза във водата, така че традицията продължава да бъде същата и съм сигурна, че това прави празника истински. Това, че толкова много хора сега са на брега на реката, след това част от тях ще бъдат вътре, е чудесно, защото наистина можем да се насладим на традицията в автентичния ѝ вид. Разбира се, с изключението и един старозагорец пускат с първото мъжко хоро. Видяхме преди малко и много хора. Дано да няма наистина, както се казва, по-грозни моменти с полусъблечени и голи хора, както имаше и миналата година. Миналата година бях много неприятно впечатлена от това, което виждах, защото от всичко, което съм гледала от теб, от твоите включвания в Калофер, живеех с представата за красотата на традицията. И беше изключително разочароващо, когато тук във водата видях много голи мъже с маски на главата, в нетрезво състояние. Дано да сме предупредили този път хората и те наистина да са готови. Стотици са се събрали тук, не само ние и колеги, с колегата Стела Пашова, с Красимир Парванов и Кристиян Иванов. Ви показваме заедно с нашият колега-кореспондент Даниел всичко, което се случва тук около реката. Мисля, че наближават. Аз между другото не ги виждам много от тук, но мисля, че са наблизо. Поне това, което виждаме, че кръстаджиите са насам, идват бавно, с бавна стъпка, пеят Василкината песен, тъпаните гани. Ето вече и първият от тях, който контролно разбива леда, за да е сигурно, че ще могат да минат добре през водата. Само след малко, между другото, за да кажем и на колегите, ще се завъртят хората, които са се завлезли. Калоферци ще изиграят хорото и поп Тодор ще хвърли кръста, за да се спази богоявленската традиция. Тук, между другото, се случва малко по-рано от всички части в България. Те лично, Мария, впечатлява ли те това, че се събират българи? Да, може би ние медиите го направихме толкова популярно, но се събират българи от Видин, Варна, Благоевград, Сливен, от всички краища на България са тук. Все по-малко са поводите, които толкова много ни събират. И това, че виждам много хора, ето и първите смелчаци, които влизат в водата и посрещат тук леденото хоро, все по-малко неща ни обединяват. И е толкова хубаво. Дори виждам, че колеги журналисти по твоя пример също обличат носи вече и влизат в духа на празника. Виждаме кръстаджиите с гайдите, които са тук. Момченцето явно 5-годишното, което виждам най-отпред, за което разказа. За да оставим малко да се насладим и на атмосферата, преди да бъде хвърлен кръста. Ето виждаме сега поп Тодор дига кръста и може би благославя. Пустай го по-навътре, пустай го! Чакай навътре, кога Всеки момент. Чакайте! Взимай якето. Чакай да. Къде отидете? Пил се е толкова.
Взимам сега телефона от Антон и хендсфрито му, за да може вече да е готов. За много години! Аз сте кръстаджиите! С тази наистина настръхваща атмосфера от Калофер се връщаме в студиото в София. Разбира се, ще проследим